Уважаеми зрители, в третата част на предаването ще говорим за това какви щети нанася коронавируса на нашия организъм. Нашата видеовръзка е професор Сорен Хайребедян, директор на Института по биология и имунология на размножаването при БАН. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно и благодаря за интерес към нашата работа. Всъщност, той е породен от това, че в момента вие разработвате ранна диагностика, колко може да ни, тежко може да ни удари коронавируса. Всъщност, вие от 10 години работите върху молекулния комплекс инфламазома видим на микроскоп. Общо взето се занимавате с това и как белия дроб може да подаде сигнал за бедствие и много тъкани в организма да бъдат нарушени заради коронавируса, но давам думата на вас. Вече направих интродукцията. Благодаря и много. Да, действително, този комплекс е много интересен и едно от най-интересните неща в тази молекулна система, която е открита в едва 2002 година, което науката е много скоро, както вече става ясно на обществото. Особеното при него е, че дълги години смята, че той е нещо, което го има само в имунните клетки. Единствено имунните клетки могат да го активират. При тях това завършва обикновено с отделяне на сигнали за възпаление, т.е. активиране на възпалителен отговор, или може да завърши с клетъчна смърт с цел отделяне на още по-големи сигнали на възпаление, т.е. още по-бурна да бъде тази реакция. Проблемът, който обаче се оформя в разбирането ни за патологията на много заболяване, именно, че свръхактивирането на този комплекс в тъканите, в клетки от тъканите, които не са имунни, може да допринесе за още по-драстични реакции. За съжаление, не само белодробните клетки, които са инфектирани от вируса, който причинява COVID-19, но и прилежащите им малки клетки, които образуват малките капиляри, съдовете в белия дроб, в алвеолите, а и вероятно и в други съдове, могат също да се активират, като в някои клетки тази активация води само до отделяне на такива сигнали за възпаление, в други може да доведе до тази клетъчна смърт, за която казвам. Тя не е типичната клетъчна смърт, при която клетката може да бъде впоследствие изконсумирана от имунните клетки, да бъде почистено местото, а води обикновено и при ендотелните клетки, т.е. тези, които образуват съдовете, може да се върши с пиротоза, т.е. с разпръскване на клетката. Което какво означава така на по... Това означава, че съдовите, които имате, си представете, че почнат отделните клетки, които ги изграждат, буквално да се пръскат или да се рязко да изчезват и на тяхно място остава цялото им клетъчно съдържимо, което в него има много сигнали за увреда и за възпаление едновременно. Това означава, че всичките околни клетки също ще реагират, ще доведе до запушване на този съд, има механизми, които веднага ще се активират. И в какво състояние ще е човек? Ами това е най-вероятно, което намират при патологията, при патоанатомичните изследвания, т.е. при аутопсиите на починали пациенти, получават се кръвосъсирване в големи и в малки съдове, емболии, т.е. запушване на съдовете, отделно тежка тъканна увреда. И за съжаление при тези пациенти, дори тези, които са изкарали и на крак хора, има много съобщение, че те в последствие получават фиброза на белия дроб. Т.е. те получават тежки увреждания в дроба, които ще са свързани вече с намален капацитет. Затова вече са увреждания, които ще продължат в рамките на живота или поне ще бъдат за дълго време. Това не е добре, защото реално не е една грипна инфекция, която минава леко. За тези, които си спомнят годините преди вакцинацията обаче от грип, тогава също имаше засягане на сърце, можеше да се засегнат нерви, имаше някой път, някои грипни вълни протичаха с тежки осложнения. Въвеждането на ваксини срещу грип, въпреки че те са, както знаете, срещу всеки конкретен щам всяка година, намали за голяма група хора тежестта на заболяването. А само, че тук нямаме такъв вариант. Тук нямаме нито ваксина, нито лекарства, се оказва, нямаме. Да, за съжаление нямаме. Това, което ние всъщност се опитваме да направим е, тъй като този комплекс има възможност за генетично предразположение при определени хора да реагират по-рязко, по-силно. Отделно, защо това за нас е една от терапевтичните цели? Значи, с напредване на възрастта, с развитие, да кажем, на заболявания, които свързани с по-високо кръвно налягане или с диабет, има увреждане точно на самите клетки, които формират съдовете. Отделно самия вирус, потискайки този рецептор, през който влиза, този рецептор е свързан с жизния
цикъл на клетката, става дума за тези клетки, които формират съдове, той на практика потискането на рецептора само по себе си вече способства за увреда в съдовете. Но както се наблюдава при пациентите с COVID-19, не само съдовете са увредени, имаме една такава, която стана вече публично достояние, цитокинова буря. Тоест там има една огромна реакция с множество възпалителни сигнали от много клетки и терапевтично може добре да се повлияе блокирането на някои от тези сигнали, но за съжаление има само един медикамент, който само в клинични условия може да се прилага и блокира така наречени цитокини интерлекин 6. Тоест, това, което казахте, е много притеснително. И човек, който видимо... Е, тия въпросите, които ги сочат, нали, ето има, може да има такъв човек, който е преносител, видимо не му случва нищо, не се чувства зле, той може да получи крайни увреждания на белия дроб. И те включително. И на други органи, може ли? Значи в съдовете, които се засягат и които имат рецептор, са тези в белия дроб, в сърцето. При починалите в Ухан още в първите научни съобщения за патология, една трета бяха починали от смесена патология, бял дроб, сърце. Също бъбриците се засягат. А ние до сега, тъй като направихте паралел и с грипните епидемии и така нататък, до сега имали ли сме такъв случай? Да оставим отстрани, че ние нямаме лекарство за този коронавирус, нямаме ваксина. Да говорим за самото му въздействие. До сега имали ли сме такъв случай на грип с подобни тежки последици? Ами сравнително тежка е вълната, която е на свинския грип. И статистически погледнато е там на по-висока смъртност от стандартната за грип през годината. Също птичия грип, но това е в държавите, които най-много са засегнати. Именно бързата реакция и на СЗО и на отделните държави, които са потенциално били засегнати, успяват да ограничат и първата епидемия на SARS, която е... Имаше един грип, който в Европа трудно... Така, извън специализираните среди не се знаеше за MERS става дума. Това е Middle East Respiratory Syndrome. Това, което е подобен пак и коронавирус, само че той има друг рецептор и е с 30% смъртност. Но тъкмо високата смъртност го и противоепидемични действия на ограничаване ограничават вируса. А биологически, колкото е по-смъртоносен един вирус, ако се спре на неговото разпространение и той не може бързо да зарази много хора, тогава той се самоограничава, защото той на практика убива гостоприемници си. Няма кой да го изхранва, да го кажем така образно. Проблема с този сегашния мутант е, че всъщност той позволява... Те затова до някъде може би го изпуснаха, тъй като очакваха, че като предния SARS вирус, хората ще имат температура, кашлица и те ще ги спират по летищата, няма да им дават да пътуват. Само че два дена преди да развиете клиника, вече човек е заразен. Това, което последните данни показват, че не е заразен най-вероятно през целия инкубационен период, но два дена няма нищо видимо, а той си е заразен. И затова всъщност дойдоха тези мерки с маските, които са доста неприятни, за съжаление. Ограничават дишането, особено хора, пък, които имат и дихателни проблеми. Идеята е така, в близък контакт, когато сте на разстояние метър и половина-два от събеседник, особено затворено помещение, има изследване на флуидиката на дишане. Много интересни изследвания, визуални са показани. Има групи в Щатите и в, мисля, че Хонг Кокли, които показаха даже визуално как дихателната струя, как все се преплитат на двамата говорещи. И тогава може да вдишате така наречените едри капки, които са около 5 микрона и по-големи. И всъщност за това е една хирургическа маска, трислойна дори, или някакъв по-дебел плат. И затова е хубаво здрав човек да си я слага, защото той не знае дали действително си е здрав. Това здрав за медицинските среди е много така хипотетично. Е клинично. Очевидно нещо изпуснаха в цялата ситуация, защото става въпрос за подценяване. В началото дори видни учени казваха, това е просто грип, не бива да се впрягаме толкова, когато той се развиваше на територията на Китай. Когато обаче се пренесе на европейска територия, разбрахме, че май не е точно само прост грип. Да, и това, което казахте, е доста обезпокоително. Изкараха статии, включително, че този рецептор е расово специфичен и затова ще бъде засегната повече жълтотарца. Всъщност, новите изследвания показват обратното. Значи, всъщност, по-добър изход с по-малко фатални последици има при хора, които имат повече от този рецептор, в който е входна врата на вируса. Това означава, че всъщност с възрастта той намалява и при двата пола, но по-малко при жените. И по принцип, хората, които са от азиатски происход, имат повече рецептор, отколкото бялата раса.
И действително има расова разлика, но тя е в наша ущърб, не е в наша полза. А това пък и в полова разлика, явно разбрах, има. Тоест, в ущърб на нас мъжете, той е коронавирус, не на жени. Така при мъжете, да, при мъжете има по-голямо засягане. Значи там е по-сложно, но действително това, което се наблюдава и се знае за изследва. Значи има такива бази данни, в които се изследва всяка една молекула, в кои тъкани органи има и в кой пол и с възрастта има също проследяване. И на базата на тях бяха направени проучвания и се оказва, че с напредване на възрастта, колкото е по-възрастен човек, толкова по-малко има този рецептор. И когато вируса влезе и го потисне, защото специално този вирус, за разлика от, да ги наречем, тези тривиалните коронавируси, които причиняват само хрема и настинка, за съжаление той при заразяване потиска изцяло този рецептор и това води до една после активиране. Вече има гени, които се борят с заразяване. Те се опитват да възстановят частично неговото производство в клетката, но не напълно. И всъщност това потискане води до някъде от тези промени. И другото е това, което ние в момента искаме да направим. Значи ние работим върху един модел. Да, и това да завършим. Ако имитираме какво се случва на границата бял дроб, съдове на белия дроб. При активиране, значи ние вкарваме в клетките нещо, което произвежда само тези белтъци на вируса един по един, които или в комбинация, които имаме, без да заразяваме клетките с цял вирус, за да може да направим дисекция на сигналите вътре в клетките, да кажа, защото има два потенциални кандидата, които сега са мутирали в 60% са различни от предишния SARS вирус, но поне за един се знае, че може да активира тази инфламазома. Искаме да разберем точно каква е цялата каскада там, всичките молекули, които са замесени, за да знаем кои после молекули да бъдат изследвани при пациенти, за да може да кажем, вие имате по-голям риск от други хора, които пък нямат такъв. Това е целта на изследването. Добре. Ще използваме и технология, за да ги заглушаваме, като това е възможно после в реални условия да се ползва, в смисъл при пациенти. Разбрах ви. Успех в тази инициатива. И благодаря за включването. Уважаеми зрители, завършваме днешното предаване с актуална информация за това какво се случва в нашата съседка Турция. Тя си навлече гнева на Великобритания. Имаме ли вече на нашата телефонна линия Любомир Желев? Здравейте, господин Желев. Здравейте, господин Николов. Готов съм. Сега, последно, какво се случва? 400 000 турски защитни хирургически мантии не бяха използвани от медиците в Великобритания, въпреки че бяха поръчани от страната, платени, оказаха се, че не отговарят на британските стандарти, което поради сериозно дипломатическо напрежение. Разкажете. Ами това е събитие от вечерта на 6-ти. Първо Euronews, турската редакция, публикува тази информация, позовавайки се на Daily Telegraph и вестник Guardian. Това е тютюнджийска кашлица, не е... Така. Да, са живи и здрави. Благодаря. Аз четох информацията във Вести БГ от 8 на Надежда Неменски, която дава едно изключително едностранно и неясно обяснение за скандала. Сега ще ви разкажа по-подробно. Става дума за две доставки. Едната на 7 април с самолет на турските военновъздушни сили, военно-транспортен А400М, като хуманитарна безвъзмездна помощ за братския английски народ. Там няма проблеми. Там са 100 000 артикула, още 100 000 и още 50 000 маски от най-добрата марка N95. Там проблем няма. Точно така ние виждаме, запомнете инициалите на опашката на този самолет А400М на турските военновъздушни сили. Има неяснота у нас и навсякъде, защото аз следа проблема от самото начало. Става дума за втора платена, поръчена и платена предварителна по банков път от Министерство на здравеопазването на Великобритания на доставка на въпросните 400 000 престилки. Тук Турция изигра перфектно своя номер, обаче нагази лука, защото на хитрата сврака с двата крака. Става дума за една активистка от ръководството
на женската организация на управляващите национал-исламисти в районната община, голямата община Есенлер в Истанбул, която се казва, секунда само... Дава значение името. Да, която, забележете, много внимателно слушайте. На 31 януари тази година регистрира фирма в Истанбулската търговска палата с уставен учредителен капитал, спрете за момент, не 100 000 лири или 100 милиона, а цифром и словом мизерните 100 турски лири, които към днешния курс на долара към лирата, знаете, над 7, прави 14-15 долара на 31 януари. На 4 март става пререгистрация на тази фирма като собственика на една друга фирма за външторговска дейност, Дишли се казва, внася 200 000 лири своето лично участие и е преотстъпва и пререгистрира на тази фирма, учредена от въпросната дама Найле Дюзен, се казва тя. Така. И получава право на външторговска експортна дейност по този начин. Аз имам извадка от регистъра на Истанбулската търговска камера на един и същи адрес. Имам номерата на съобщението, на регистрацията, всичко. И по незнайни пътища Англия се обръща за платена доставка на тези 400 000 хирургически облекла, престилки, не към друга турска фирма, а към въпросната фирма на Ердоган. Ага. И се твърди, Министерството на здравеопазването на Турция официално излезе с декларация, че всички артикули отговарят на два стандарта, на стандарта СЕ и на Истанбулската търговска палата, и че спецификацията е била изпратена и одобрена от получателя в Англия. Частна фирма на Ердоган, частна фирма, в смисъл близка, частна фирма близка до президента Ердоган, печели, партийна фирма печели от кризата. Абсолютно. И сега е сгазила сериозно лука, както казвате вие, тъй като пратката им не отговаря на стандартите. Така, и стана един информационен тюрлюгювеч. И Англия и Турция се чудеха как да обясняват. Английския посланик в Анкара, Доминик, какъв беше, заяви, че да, има малка част от доставката, която 68 000 бройки, които не отговарят на спецификацията и ще бъдат върнати. Но тук просто не искам да ви говоря повече. Прилича на оня скандал с Испания, Турция и Испания, но не заради китайските тестове, а заради дихателните апарати за изкуствена вентилация, които турска фирма сглоби в Турция, получи си парите и понеже имаше забрана за износ на такова оборудване, останаха в Турция. И тогава външните министри на Испания, аз ви казах и на Турция, дълга телефонна дипломация, намериха решение. Но най-интересното е, че в Турция до към 20 март съществуваше забрана, както ви казах, за получаване на експортен лиценз за доставка на подобно оборудване. Маски, шлемове. Да. Така. За тази фирма е направено изключение по молба на английската страна, които са казали на Турция, абе малко отпуснете там за тази доставка, тя е много ни трябва, ние няма да забравим този жест и така нататък. Ами британците до голяма степен сами са виновни, щом търсят такива взаимоотношения. Благодаря ви за това включване, господин Желев. Само още една секунда, може ли? Влязохме в новините. Няма, добре, извинявайте. Ще продължим другата седмица. Благодаря ви, господин Желев. Добре. Вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия СКАТ. От мен от името на цели екип ви желая приятен ден.